Аз съм много свидетел и не знайно семафор. Това ни е ясно, ще дойда по тебе. Кажи ми, кола си не ги Мисли моментът най-първо минаха семафорта, а не напред от лента. Направихме по-студия на пресетните, за да може всеки си светофор да ме гледа. И ние те гледаме, не да говорим. Има една много село, сестра с криво. Червено, жълто и зелен. Сега пред вас стоя, като стразър, носите будно ги гледам. Леко с обратяя право ми напеса, тежъци и возращи знаки им дава. Какво знак дава? Кога червено светло средне знае, само бил той толка сясно, нам се иза размени за... А що се случило, хубаво червено да беше ще светне? Те са стоят на тротуара и те кажат да им дадат зелен знак и тук си е правилно изливаят улицата. Що се случило, кога зелено светло ке светне? Зелената нежно и топлина здрасти, щом пред вас ще светне пак, отвърнат на